Добро утро в минутите след 7. Един лекар вчера стана много популярен в социалните мрежи, след като семейство се оплака, че взел за прегледи на детето им близо 1500 лева. Сега ние и вие, уважаеми зрители, ще имаме възможност да поговорим с доктор Здравко Дамянов, човекът, който в Златни пясъци работи от години и всъщност той влезе в фокуса на общественото внимание и дискусиите. Добро утро, доктор Дамянов. Благодаря ви, че сте с нас тази сутрин, за да отговорите на многото въпроси, които породи тази сума, която вчера определено всички така ни скандализира. Преди това да чуем разказа обаче на семейството, което е платило тези пари. Четиричленното семейство е от Литва. Пристига в България преди около 2 седмици. За първи път дойдохме на почивка в България. 9-годишната им дъщеря вдига температура и я боли гърлото. Отначало пробвахме да се лекуваме сами, но нямаше никакъв ефект. Човекът, който работеше в аптеката, каза, че най-вероятно трябва да се предпише антибиотик, защото детето вече четвърти ден е с висока температура, без да спада. Родителите водят детето в медицински център наблизо. Прегледаха му гърлото, ушите и го преслушаха. Сложиха му и уред на палеца, за да му проверят сатурацията. Питахме кога ще платим и той каза, ще дойдете в понеделник на нов преглед и тогава ще бъде моят шеф и тогава ще платите. Когато отидохме за втори път, ни прегледаха и казаха да продължи да си пие лекарствата. Аз първо бях в един кабинет, където преглеждаха дъщеря ми, след това отидох в друг кабинет, където е секретарката и тя написа всички документи. Тогава Оксана разбира и сметката – 1450 лева или 765 евро. Когато видях тази сума, бях много шокирана, защото не всеки има толкова пари, за да плати за лекар за детето. Оксана плаща. На място не иска обяснение, защо сумата е такава. Тя ми се обади, когато излезе от доктора и казва, ти знаеш ли колко платих? И аз си помислих, че може би някъде около 200 евро. Не успяхме да открием лекаря за коментар. Работното време на кабинета е от 8 до 17 часа, сега е 2:15, но кабинетът е заключен. В единствения друг медицински център, който открихме, че работи, отказаха да ни покажат ценоразпис, но казаха, че преглед за българи е 75 лева, а за чужденци 150. Сега, доктор Дамянов, ви от вчера са ви добре известни тези обстоятелства и от по-рано, защото явно са си платили тези хора. Скъпичко е при вас. Защо? Добро утро на вас и на вашите зрители. Финансовата политика за продукта здраве се определя от съвсем други институции. За мен е единствено важно здравето на пациента. Постъпил е такъв пациент при нас, прегледане. По думите на майката, сама разбирате, че тя е започнала с собствено лечение, което в случая единствено и само усложнява статуса на нейното дете. И по незнайни за мен причини, въпреки, че това дете в годините многократно е страдало от подобни състояния, тя предприема собствено лечение. Това е личен нейния избор, никой не може да ви го промени. А какъв е бил здравословния проблем на детето в крайна сметка? Температура, няколко дни поред идват с това оплакване при вас. Температурата малко преди това, с което нали, постъпват при нас, е болки силни в гърлото. Тези болки силни се разпространяват към двете уши и хрема. Т.е. уши, но нос, гърлен статус напълно разкрит. След тази информация, още път ви казвам, че детето в годините много често е страдало, като за последен път от подобни такива симптоми е било преди 2 месеца в Турция. Не знам по какъв начин е било определено лечение и профилактиката, която е много силна в такъв момент, защо не е била правилно назначена. Така, при нас, ви казвам, постъпва прегледана, назначена е 5-дневна терапия, 5-дневно лечение. Не говорим за преглед, като част от 5-дневно лечение. Какво включва това лечение? Какво представлява тази терапия?
Да, ако ме прекъсвате, ще разберете. След извършване на този преглед и назначение на медикаментозна терапия, детето минава на контролиране и проследяване в следващите дни. Защото още един път ви казвам, този статус е малко по-особен. Не е единичен случай, а говорим във времето за много често страдание. След като е направен контролният преглед, се откри също така и ушна кал и бе направена лечебна промивка с изваждането на тази ушна кал за облегчаване на симптомите. И видите ли, във всички тези дни детето получава това подобрение. Между другото, не се говори за това нещо, а се говори малко повече за финансов вариант, което е несериозно. И в този един момент се намесва българската следа, техния приятел, за да може да превърти ситуацията и да създаде обичайната българска интрига и опетняването на отсрещния. Дали е било лекар, дали е инженер или някаква друга професия, за мен няма значение. Доктор Дамянов, в какво е интригата? Защото за широката публика, които сме не специалисти, това звучи като обичайна инфекция. Това, което наричате терапия, звучи като предписване на лекарства. И контролен преглед, нещо, което изглежда в реда на нещата. Ако това беше, нали, нещо обичайно, нямаше ли да се, нали, постъпи по този начин на лечение. Още път ви оказвам, това дете страда в годините. Тук трябва малко по-особено и задълбочено да се вникне в този вие проблем. Вие не казвате какво е терапията. Просто предписахте лекарства. Или то остана за лечение в медицинския център. Каква е терапията? Терапията там е описана медикаментозна, с капки, с таблетна форма, която... Лекували са си го вкъщи? Моля? Вкъщи са си го лекували, не е оставало за лечение при вас. Няма как да остане това за лечение. Госпожо, ако не беше тази терапия, можеш и да отиде някъде друга болница на лечение. Само това мога да ви го кажа. Искам сериозно да погледнете на въпроса, че от медицинска гледна точка е изпълнено абсолютно всичко. И още един път ви го казвам. С това подобрение, което си получаваше и детето, аз съм убеден, че сега се чувства все по-добре и по-добре. Сме назначили. И ако наистина майката е спазвала и продължава да спазва това, тя щеше също така да си получи и правилното профилактично действие, което трябва да бъде занапред. Това също и беше обяснено, но тъй или иначе някак си се прекъсна връзката между мен, моята практика и самия родител. Тя така го е решила, тя така си го е избрала. Ами, доколкото разбирам, тези 1000 и почти 500 лева са прекъсването на връзката. Защо струва толкова? Абсолютно ви казвам, финансовата политика се определя от други институции, които се намесват застрахователи, така че всичко е съобразено с това. Не искам да изпадам в такива излишни коментари, госпожа Цанцарова. Смятам, че ви разкрих истината. От тук нататък топката е в вашите ръце. Имате вашето право и желание да опровергаете тази кампания за опетняване на имиджа на българския лекар. Доктор Дамянов, може ли само да ми кажете, ако аз дойда сега за преглед, колко ще ми струва с тези симптоми и тези оплаквания? Всичко е индивидуално, госпожа Цанцарова. Не мога да ви преценя по телевизора. А ако дойдете при мен, ще ви кажа какво е вашето състояние. А колко ще ви струва продукта здраве е безценен? Още един път ви го казвам на вас. Това ви определя за страхователа. На вас може и нищо да не ви струва. Аз по принцип на българин не взимам абсолютно никакви пари. Може да ги попитате дълго във времето. Така че не деля хората на едни или втори, но нека да си уважаваме малкото, което остава. Само на българи и на чужденци очевидно ги делите, но независимо дали са българи и чужденци, доколкото разбирам от изискванията, е необходимо да има ценоразпис. Да, има ценоразпис. Не деля абсолютно никой. Искам право да ви кажа. В медицинските практики на Златни пясъци много рядко попадат български граждани. Това имам предвид. Не деля никой, иначе аз имам 100-200 семейства, които се грижат за тях. Може и тях да опитате по какъв начин се грижа и какъв е техният здравословен статус. Доктор Дамянов, къде стои ценоразписа във вашия кабинет? Къде мога да видя, че за българи е безплатно?
Не съм казал, че за българи е безплатно. Това ми казахте, че не взимате пари на българи. Защото нямам такива пациенти, това имам предвид. Имате чужденци пациенти. Такива са. По закон се изисква ценоразпис на видимо място. Имате ли? Къде стои? Абсолютно всичко, да. Стои си в кабинета. В моя кабинет си стои, както ми е бюрото зад гърба, си изложен всичко, как си го реда по всички изисквания. И какво пише в този ценоразпис? Колко взимате за почистване на ушна кал? Повеяйте и ще видите всичко на место. Ако нямате други въпроси, поздрави на моите колеги, уважавайте ги, хубав ден на вас. Доктор Жинянов, имам много въпроси, защото това са изисквания по закон. И когато на едно семейство, независимо българи или чужденци, сметката е 1450 лева, е нормално да попитаме кое колко струва. Първичен преглед колко струва. Хубав ден ви желая, госпожо Цънцарова. Отделих достатъчното внимание. Доктор Здравко Дамянов, благодаря за вниманието и за отговорите на въпросите от публикация.